Отново у нас полицията в Пловдив откри и арестува шофьорите, които изкачиха с джиповете си стълбите пред паметника на съединението в града. Скандалният клип взриви социалните мрежи и предизвика вълна от недоволство. Прокуратурата определи действията като вандализъм и съобщи, че извършителите ще бъдат съдени за хулиганство. Благой Бекриев разказва. Клипът с хулиганската проява е заснет в петък срещу събота, около 1 часа след полунощ. На кадрите се вижда, че високопроходим автомобил се качва до постамента на паметника, а там вече има паркиран друг джип с група младежи. Скандалните кадри са заснети от спряло наблизо такси. Не, ма казвам, че ако дойде полиция, ще ги бави. Да, бе, знам. Това въобще не е наред. Прокуратурата в Пловдив реагира. Изключително дързък, изключително циничен акт. Проява, която прокуратурата не може да остави. Това е паметник, на който се събират всяка година държавните мъже. Това е паметник, който символизира не само обединението на Кресо България и Сушна Ромелия, но един от символите на страната. Само за денонощие полицията разпознава и установява шофьорите на двата джипа. Те ще останат в ареста за 24 часа. Едното е на 23 години, другото е на 25. Лицето, което е на 23 години, работи във фирмата на баща си, а това, което е на 25, има осъждане, към момента е реабилитирано, но осъждано за управление на моторно превозно средство, след като е било лишено по административен ред да управлява такова. Задържаните обяснили, че качили джиповете на паметника, за да заснемат кадри за музикално изпълнение. Общината не е издавала подобно разрешение, съобщиха за Нова от местната администрация. 12-метровата статуя е дело на покойния вече скулптор Величко Минеков, който е баща на сегашният министър на културата Велислав Минеков. Два дни след случилото се, по стълбите и по плочките до постамента все още лечат следите от автомобилните гуми на двата джипа. Позор и потъпкване на националното ни обединение. Така гражданите коментират случилото се. Нямам думи. Много съм възмутена. Вандалщина. Потъпква се нашето достоинство. Като българи. Ако двамата младежи бъдат осъдени за хулиганство, ги грози затвор до една година или пробация. За новините на Нова, Богой Бекриев.